На 20 юли Светата църква чества свети пророк Илия, един от най-великите измежду старозаветните праведници. Същия ден народът нарича по името на светеца – Илин ден. От древни времена църквата нарича свети пророк Илия пророк и предсказател на великите Божии дела, ангел в път и предтеча на Второто Христово пришествие. Свети Илия е свидетел на Христовото преображение на планината Тавор. Въздържан в храна, скромен в облекло и строг към себе си и другите, свети пророк Илия вдъхновенно проповядвал волята Божия и нуждата от истинско служение и поклонение Богу. Заради удивителната си святост и чистота в живота, свети пророк Илия се възпява и прославя от Светата църква като небесен човек и земен ангел. Неговата ревност и преданост към вярата в единния истинен Бог била толкова силна, че когато видя отстъплението от нея и идолопоклонничеството в царския дом, той не се поколебал да изобличи с огнени слова недостойния израилски цар Ахава и жена му Изабела. Пророкът предрекал суша като наказание за безчестието. Житието на свети пророк Илия е непрестанна поредица от неизброими Божии чудеса. Но той е единствен и таинствен избранник Божий с това, че неговият живот не завършва като у другите човеци, дори и най-славните сред пророците, със смърт, а продължава с небесно възнесение на огнена колесница. Пророче и прозрителю на великите Божии дела на нашия Бог, Илие, великоименити, с Твоето предсказание задържал водоточните облаци, моли за нас, единствения човеколюбец. Здравейте, уважаеми зрители! На 20 юли предаването Да сме живи, да сме здрави ще бъде изцяло посветено на празника Илин ден. За голямото значение на светия Илия в историята на християнството говори фактът, че от всички старозаветни Божии угодници единствено на него са посветени безброй православни храмове. Ако днес се намирате в близост до такъв храм, непременно почетете паметта на светеца. От българския народ свети Илия е почитан като господар на летните небесни стихии, грамотевиците и градушките. Затова и на този празник българите изпълняват строги забрани. Една от тях отново е свързана с работата. Народната традиция повелява да не се работи нищо, за да не се разсърди свети Илия. Денят е отреден за курбани, общоселски събори, панаири и храмови празници. Любишь ли си друго любе,
Всеки по-голям празник и на Илин ден народът прави своите предсказания, свързани с времето и плодородието. Например, ако на Илин ден гърми, овошките ще се повредят, орехите и лешниците ще са празни. Гърмежите предвещават дълго засушаване, но има и добра вест. Виното ще е хубаво. От нашия народ Свети Илия е тачен като заповедник на летните стихии и небесния огън. Сега ще дам отговор на въпроса защо е така.
християнските религиозни текстове, житието на свети Илия завършва с изкачването му на небето върху огнена колесница. Този разказ е намерил своето продължение в българската фолклорна традиция. При подялбата на света на свети Илия са паднали летните грамотевици и летните трескавици. Ние не разполагаме с грамотевици, но пък песни при нас да сме живи, да сме здрави има в изобилие. Чуйте още една хубава песен, приятели! Сега предстои да ви изброя едни от най-разпространените народни наименования на свети Илия, а именно грамовник, грамоломник, грамодел. В народните представи свети Илия ходи по небето с златна колесница и преследва ламята, която пасе житата. Светкавиците се възприемат като огнени стремена, които той хвърля по ламята. Небесният огън е отъждествяван с огънят, който излиза от нозрите и изпод копитата на конете на светеца. Свети Илия е и този, който дава летния дъжд и лятната роса. Тъмен се облак зададе от север, от север, от камбоаза, хей, хей, хей. Сме живи да сме здрави, ще отделим време за рубриката Народна загадка. Следва да ви припомня въпросът за месец юли. Утрин ходи на четири нозе, на пладне на две, а вечер на три. Що е то?
Отговорите ви на загадката за месец юли очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. Залюбила Мари малка мома, малка мома Мари гуля мерген. Залюбила Мари малка мома, малка мома Мари гуля мерген. Тя го люби, той я не сте, так на края Мари та й рече. Тя го люби, той я не сте, так на края Мари та й рече. Малка си Мари моме за мене, а пък аз голям Мари за тебе. Малка си Мари моме за мене, а пък аз голям Мари за тебе. Стой почакай да пораснеш, так тогас Мариела при мене. Стой почакай да пораснеш, так тогас Мариела при мене. Плакала е Мари малка мома, плакала е Мари два дни три дни. Плакала е Мари малка мома, плакала е Мари два дни три дни. Пък на края се засмяла и на момък Мари продумала. Пък на края се засмяла и на момък Мари продумала. Ще почакам момко, що да сторя, ала сал заедно ще се моля. Ще почакам момко, що да сторя, ала сал заедно ще се моля. Син да имаш да порасне, пак тогас Мари него да взема. Син да имаш да порасне, так тогас Мари него да взема. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей, Гран-при Златен Орфей, диплом Абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Черноморски събор Еврофолк. Неговото 13-то издание ще се проведе от 1 до 10 септември 2016 година в българските черноморски градове Приморско и Китен.
Право на участие имат музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Съборът е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Черноморски събор Еврофолк ви очаква. Заявете участие и добре дошли! Покажете майсторство на сцената, спечелете високи отличия и телевизионна слава. Дайте своя принос за съхраняването и разпространяването на фолклорното изкуство. Създайте нови приятелства и се забавлявайте! Вече сме във времето на повод да почерпят. Затова център на нашето внимание в рубриката ще бъдат именниците на Илин ден. Това са Илия, Илиана, Илко и Илка. Илин и Илина. Честит имен ден на всички вас! Бъдете живи и здрави и приемете нашият специален поздрав към вас! Но нека не забравяме, че Илин ден е и занаячийски празник. На кожухарите, самърджиите, фурнаджиите. Те смятат свети пророк Илия за свой патрон покровител, затова честит да бъде празника и на тях. Новият брой на Да сме живи, да сме здрави, очаквайте, уважаеми зрители, на 27 юли, когато ще празнуваме Пантелеев ден. Довиждане! До среща след седмица, приятели!